Здравейте и добре дошли в най-новият епизод на Инвеско подкаст. В днешният епизод на гости ми е Камен Банковски, а така един от основните партньори зад Vitusha Partners, Venture Capital Fund, който така управлява десетки милиони евро които инвестира в стартъп компании, главно в българската екосистема. И сега за първи път ще имаме подкаст на подобна тема: бизнес развитие, инвестиции в ранни компании, частни компании, така че а, със сигурност всеки ще може да излече по не едно, две и три полезни неща, а доста повече. Но преди да започнем, ще е хубаво така а, да ви кажа да погледнете отдолу в описанието линковете за сайта ни investcup.bg, където ще намерите достъп до множеството ни анимирани обучения, като обученията ни за акции, лични финанси, крипто и много други. Със сигурност ги изгледайте. Има доста безплатни лекции, за които трябва единствено да се верифицирате и регистрирате. Долу в описанието също ще намерите и линкове за първата и втората криптокнига, писани на български. В тях ще разгледате цялата структура и начин за изкарване на пасивни доходи от криптосектора. Също нещо, което в тези времена на иновации е доста важно според мен. Нека сега продължим и с самият подкаст. Привет, Каме, много ти благодаря за това, че прие поканата и сега за първи път в подкаста ще вникнем в така доста интересни теми относно стартъп екосистеми, започване на така нови бизнеси, така че аз съм доста развълнуван за темите. Благодаря отново. За мен е удоволствие да съм тук. Благодаря за поканата и аз също се вълнувам за разговора. Като по традиция в началото, а, ще е много интересно а, да чуем твоето представяне. Сигурен съм, а, част от нашата аудитория, така, която е доста запалена за финанси инвестиции, със сигурност е попала на теб и с а, българското а, така, финансово интернет пространство. Та да Съответно, така, а, за тези пък, а, които не са чували, ще е интересно да чуят как а, ти би се представил и дейността, с която се занимаваш. Супер, ще се опитам да го обхвана по някакъв начин, който. Изобщо не е репетиран, но <съкъм> винаги ми е много особено да се представя някак си. Това е едно от най-особените най неща, които човек може да прави, да говори за себе си. Аз лично не обичам да го правя твърде много, но ще се опитам да го направя по максимално скромен или не скромен начин, така че да звучи добре. Там... В основата си, аз мисля, че много обичам да решавам проблеми. И. Тези проблеми са във всякакво изражение и мисля, че предприемачеството е основно фокусирано върху това, че един предприемач хваща някакъв проблем, който си харесва и който вижда в света и намира някакво решение на този проблем и, и това да реши този проблем се превръща в някаква негова цел. И аз нося няколко шапки, така да кажем, като едната от тези шапки е инвестиционната с инвестиране и помагане на стартъпи в тяхното развитие. Като за мен инвестициите и инвестиционната дейност в стартъпи особено е друг вид предприемачество. Просто не го правиш по една компания, правиш го с някаква компания наведнъж. И да, ние много често не сме оперативно намесени в компаниите, но искаме да вярваме, че ние като фонд, като хора с различен оперативен и предприемачески опит, помагаме на тези компании в тяхното развитие. Така че пак за нас това е предприемачество и го правим с любовта към предприемачеството и това ние самите да решаваме такива проблеми и да помагаме в решаването на генерални проблеми и в подпомагането на млади предприемачи, на хора на хъсани с визия, които искат да направят нещо и да променят света по някакъв начин, дори да е на един човек. И това е едната шапка, така да наречем като инвеститор в компании в ранен етап през нашия фонд, наречен Vitesh Venture Partners. Другата шапка, която нося е нещо, за което съм доста страстен последните месеци, което започнахме с няколко прекрасни човека, което е Фундация Среда. Това е платформа, социална платформа, която цели да подпомогне обективното мислене, критичното мислене и прозрачността в българското общество на належащи актуални граждански теми, като ние там пак решаваме някакъв проблем. <laughs> пак сме фокусирани върху това да имаме нещо, което мислим, че може да се прави по-добре и нещо, което може да бъде по-добре и да го решим дори за себе си. Защото в своите тинейджерски години аз много обичах да гледам нещо, докато обядвам, примерно, докато вечерям. Ако съм сам, ще си направя нещо набързо и ще си пусна някакво видео съдържание. Това в последствие станаха видеокастове и подкастове. Но тогава бяха първите такива по появяващи се видео формати в YouTube, които често бяха лекции, дебати, които бяха по long form или малко по-дълги, примерно час, час и нещо. Аз обожах те клипчета. И пускам си един дебат на някаква тема, която ми е интересна, която обикновено е актуална. И така получавам информация за Двете обективни или двете субективни гледни точки, като чрез тази субективност срещана по средата, се достига до някаква обективност. И това нещо го нямаше в България. И със създаването му ние така си решаваме един проблем за нас, че искаме да се информираме по такъв начин и искаме да помагаме на други хора да го правят. И съответно тази визия отива и по-далеч с други инициативи, които сме планирали като стипендии, които да раздаваме, да подкрепяме културния сектор, да, да бъдем платформа за допълнителни инициативи, които подпомагат някаква обективност и критично мислене, информираност, знание и такава интелектуално любопитство в по-общия му смисъл. И може би трета и четвърта шапка са това, че аз обичам да подкрепям стартъпи извън контекста на инвеститор, и извън мандата на фонда, който ни управляваме, което включва участие в различни акселераторски програми в района, в Централна и Източна Европа, което обикновено на теми на финанси, на как една компания да се справя със своите финанси в ранните си етапи, преди да има функцията и ролята на финансов директор или още един предприемач, как да подхожда към управлението на финансите на компанията си, както и в генерален подход за намиране на инвеститори и структуриране на компанията и на своите презентации и подход към фандрейзинг процеса, така че да бъдат максимално успешни, като помагам и на ангели и на ангелски групи да организират своите тези и да формулират своите инвестиционни тези и цели си подход за това как да инвестират в стартъпи. Като има и лични инвестиции, лично портфолио, което има малко и тевчета, малко real estate, така че има няколко шапки, които се опитвам да маневрирам ежедневно. Правя кратко прекъсване за тези от вас, които искат да инвестират в акции на публичните пазари. Може да разгледате отдолу в описанието линк на Admiral Markets, което представлява една от най-големите платформи за инвестиции не само в България, а и в световен мащаб. Компанията оперира в над 150 държави и имат най-големите гаранции на акаунт, отново не само в България, а и в цяла Европа до 100 000 евро. Също така, при нужда, може да се свържете директно с тях на български телефонен номер, където ще ви обслужи персонален акаунт менеджер. Линкове ще намерите както в описанието, така и в коментарната секция под видеото. А, страхотно представене. Аз а, така даже не исках да те прекъсвам, а само сега преди да вникнем по-дълбоко в темата, само къде повече информации могат да намерят хората относно среда и а, тази инициатива, така която сте стартирали най-много информация може да се намери през нашия вебсайт, който е среда.bg, в който има и линкове към всичките ни социални мрежи. Така Ние ще че оставим линкове отдолу, да, за хората да им е по-удобно и по-лесно, така че под Супер. видеото... А, може да ги намерите там и в а, коментарната секция, така че и на двете места ще ги оставим, тъй като така е доста хубава инициатива и ние също тук искаме да подкрепяме подобни неща. Супер. Благодаря. А, да, и относно това, а, вече да вникнем тук, мисля, че е много интересно, защото буквално за първи път сега може да си поговориме нали, аз с теб и съответно аудиторията така да чуе. А, как би, да кажем, окачествил, а какво е мнението ти за българската стартап екосистема в момента, как се е променила през последните години, на къде отиваме, кои са интересни проекти, така, каквото можеш да споделиш от тази гледна точка би било страхотно. Разбира се. Българската стартап екосистема се намира в много благоприятно състояние в момента и това е поради наличността на активни участници в екосистемата и наличната инфраструктура на тази екосистема. Като тук имам предвид венчер капитал фондове или инвестиционни фондове, които предоставят капитал за инвестиции. Имам предвид ко-воркинг спейсове, които предоставят пространство и среда, в която хората да се развиват, да намират свои кофаундъри, да намират служители, да намират съмишленици и партньори. И знания и технически талант, които са развивани от множество фактори. Като имаме аутсорсинг фактора, който развива доста голям брой технично обезпечени кадри и хора, които знаят как да развиват софтуерен продукт и знаят как да в същото време взимат опит оперативен в това как да структурират една организация и как работи една такава организация по много ефективен начин, защото аутсорсинг дейността като цяло е ефективна и ефективно в това да предоставя услугите си. Така че те успяват да тренират и техничния талант, и, и процесуалния структурен системен талант. Като друг фактор е, че нашата екосистема е с вече над 10 годишна история. И преди над 10 години започват първите, да кажем, институционални инвеститори в лицето на Eleven и Launch Hub, които инвестират в стотици стартъпи по това време с първите си мандати. И тези стартъпи от своя страна имат понякога основатели, имат по служители, като дори успеха на тези стартъпи в това време не е толкова важен, колкото факта, че тези стартъпи са създали едно наличие на хора, които са имали опит да изградат компания, да работят в стартъп компания, да извърват пътя на финансиране, да извърват пътя на интернационално разрастване и знаят как се случва това. Защото един от основните индикатори за един основател или един стартъп да бъде успешен е това дали основателят и основаващия екип са имали някаква история за това да развиват стартъп преди това. Успешна или не. Което означава, че ние имаме стотици хора от онзи период, които са основатели, които, са, които знаят как се прави това, които са минавали през него веднъж и са научили своите грешки. И това води до едни. По някои изчисления 20 000 човека в българската стартап екосистема, които в момента работят в стартапи, развиват стартапи, генерират нови идеи и обучават следващото поколение на такива предприемачи, които да поемат факлата. Както в Штатите, така наречената PayPal мафия и хората, които произведат от тези компании, създават следващото поколение на стартапи и следващото поколение на норози, така в България ние имаме същия подобен случай. Като в лицето на Телерик и лицето на Прогрес компанията, виждаме и видяхме един катализатор, който стимулира страшно много дейност в нашата екосистема, като основателите на тази компания поеха много активна роля в това и да подпомагат чисто с менторство, съвети и помощ на екосистемата, така и с бидейки едни от най-активните ангелски инвеститори. т.е. физически лица, хора, които решават да подкрепят стартапи с някакви средства в най-ранните им етапи на развитие. И отделно, и двамата, и, и Зарко, и Васко, участват много активно в Venture Capital системата, като Зарко в момента влезе в Eleven, когато Васил излезе от Eleven, така че да вземе неговата позиция. И това са все хора, които в момента управляват инвестиции, инвестиционни фондове и се занимават с това, които са с предприемачески опит на най-големия изход от, или екзит в нашата екосистема до този момент. И дори факта, че от тази компания произлизат кадри от Телерик, произлизат кадри, които в последствие създават следващото поколение на компании, както например, Payhawk, GTM Hub, Тоест, тези организации имат тенденцията, когато растат достатъчно, когато получават финансиране, когато заради скалата, която трябва да достигна с това финансиране, те трябва да произвеждат кадри, с които да запълват тези позиции. Тези кадри после отиват и създават следващото поколение компании. И следващото поколение компании. И това е един ефект, който много интересно се създава в такива екосистеми. И в България имаме щастието да имаме много добре разработена инфраструктура към настоящия момент, която да може да фане този капацитет, и да фане тези тенденции, които се развиват и да ги подкрепи с капитал, да ги подкрепи с пространство, с ко-основатели, с технологичен талант, така че тези компании вече да, да имат, след като се появи идеята, след като тръгне на някъде, да има и възможността да се развие. Те в България в момента сме много големи късметлии в това отношение и сме сред най-високите нива в Европа на процент venture-backed компании на глава стартъп. Тоест процента на стартъпи, които са финансирани в България, се приближават доста до средните европейски нива, че ги надвишават. Така че бъдещето е много светло, особено в момента започват новите програмни периоди на организации като фонд на фондовете, който е голям инвеститор в инвестиционни фондове. Те ще разпределят вероятно нещо от сорта на 350 милиона евро за следващия им програмен период, който ще започне до година както и други институционални инвеститори, като Европейски инвестиционен фонд, които ще подкрепят други, други такива фондове. Така че от страна на капитал ще има, от страна на технологичен талант ще има. Сега въпросът е да видим. Какво ще стане? No. No. Тук е добър момент да споменем и за нашите партньори от Spendable, които предлагат едни от най-добрите цени в България и едно от най-висококачествените инвестиционни сребра на пазара. Аз лично най-ново харесвам техните продукти от половин и един килограм, тъй като там цените са най-преференциални и най-добри. Също така за тези от вас, които искат на ежемесечна база да купуват, може да разгледате и техните абонаменти и ако имате повече въпроси, ще намерите техният телефонен номер отдолу в описанието и линк също така към техният веб сайт. Не се притеснявайте да им позваните и да ги попитате цялата нужна информация, която ви е нужна. Нека сега се върнем и към самият подкаст. А, Тук а, много интересно според мен също ще е да се зададе въпроса кога, а, може би оттам да започнем първо да дадем а, едно така а, обяснение за теб какво е стартъп коя компания може да се квалифицира вече като стартъп и от там кога може би е добре тя да потърси а, помощ от институционални или а, такива физически лица под формата на Ангели инвеститори, а, защото може би не всяка една компания може би, която сега се стартира и се подпише нали, договор вече става стартъп, а, защото това е много интересно да чуем твоето мнение. Това е много интересен въпрос за разбирането какво е стартъп. Като аз когато за първ път чух старта преди 11-12 години, аз си мислих, че всички компании са стартъпи. Същност, Същност една компания започва ли от нищото и почвайки да създава някаква дейност и да организира някаква търговия, консултантски услуги, професионални услуги, пак е стартъп. Но тогава си задаваме въпроса. Една, един ресторант, който е тук, ще отворил стартъп ли е, една бакалийка, която продава цветя стартъп ли е, и, и там слагаме условието, че един стартъп не е задължително да бъде обвързан с стартиране или с единица време, от което съществува. Ако една компания съществува от една седмица, не значи, че е стартъп. И разликата между една бакалия, да кажем, и един стартъп обикновено седи в иновацията. И в това, всъщност, дали тази компания има някаква технология в нея, като технологията може да не е задължително да означава софтуер или да означава технологичен хардвер или биоинженерство. А технология означава някакъв способ за правене на нещо по по-различен начин, да го наречем така. И за мен това е стартъп. Стартъп е компания и организация, която иновира в някакъв контекст. Може да бъде софтуерен, може да бъде хардуерен, може да бъде бизнес модел, да променя начина по който е структуриран един класически бизнес. Това пак може да бъде стартап. Но иновацията е ключовият елемент там, в изграждането на концепцията какво е стартап. А вече когато говорим за стартап в контекста на инвестиции и какво е подходящо за един стартап, там вече говорим за скала и за възможността за скалиране и наличието на достатъчно големи пазари, за да се случва това. Но можем да поговорим допълнително на тази тема и малко по-късно. За това също какво прави една компания, един стартъп атрактивен за един инвестиционен фонд и как това се различава, примерно, от какво е атрактивно за един ангел инвеститор. Защото двете неща не са задължително еднакви. То даже много хора примерно се питат а, а, как изобщо може а, да достигна до такива фондове. Ти ли трябва да, се, да ги потърсиш? А, те ли трябва да те потърсят а, от тази? Вие знам, че имате интересна такава Въпросни, кой трябва да попълните, хората директно могат да свържат с вас. Пак ще оставяме долу линк за видша Partners с фонда ви. Но съответно, да, ето тук да, да дадеш точно това разграничение, което тръгна така да споменаваш. Първо за това как могат да ни достъпят и как всъщност, какви са каналите за това. И това, в което един Venture Capital фонд трябва да бъде най-добър, е да намира най-добрите сделки на пазара. И ние, както всяка друга компания, ние трябва да подсигуряваме, че това се случва. С други думи, ако една компания, която продава гумени патета, нейната индикация за успех ще бъде продадени гумени патета. При нас успехът е в това да изберем най-добрите компании. И ние трябва да... Нашата организация трябва да е структурирана по такъв начин, че ние да подсигурим, че имаме достъп до най-ховите компании. И до най-добрите компании. И както в повечето бизнеси, да достигнеш до своята таргета аудитория, в нашия случай предприемачи, които правят нещо готино и интересно, ние трябва да имаме конкретна go-to-market стратегия или подход към пазара. В нашия случай, нашата стратегия е да бъдем много силни в inbound или в това ние да сме налични, да бъдем, да бъдем видими и да бъдем предпочитан инвеститор с това, което ние сме и това, което ние можем да дадем. Но за да изградим тази стойност ние вътрешно към това, какво можем да дадем като помощ на компаниите, на нашия портфел, ние трябва да имаме и стратегията за това, как това, че ние сме това и че ние искаме да направим това, да достигне до нашите потенциални клиенти. Тоест до, до нашата цел, която са предприемачите. Ние сме доста силни със съдържание. Ние сме изградили нашата маркетинг стратегия по начин, който да добавя стойност извън това е един предприемач да търси финансиране. Ние, раздавам, ние даваме информация. Даваме информация за това къде е България в своето развитие. Даваме статистика за нашата екосистема. Даваме информация за глобалната venture capital и стартап екосистема. Гледаме да разказваме истории и да сме полезни дори чисто със съдържанието, което създаваме, което от своя страна да значи, че когато тези хора виждат тази информация, която ние предоставяме и тръгнат да намират капитал, те да ни намерят. Или така нареченият inbound маркетинг, в това ние да сме публични, да сме видими, да създаваме стойност и хората да ни търсят и да идват ли към нас. Като вторият основен начин е през личната ни мрежа. Ние сме активни участници в предприемаческия свят, в събитията, които се случват около това, било то като помощ в програми и било то като говорители в различни събития. И това ни прави видими и това ни прави лесни, ако някой се сеща, че има компания, която иска да подпомогне с финансиране и да ги насочи към правилните хора, ние да бъдем в главите на хората с това, че ние правим това, занимаваме се с това и можем да помогнем на тези компании. Тоест, ние активно гледаме да сме участващи в събития и в различни инициативи, така че да имаме и достъп до тази екосистема директно и когато виждаме стартъп, и да можем директно да говорим с тях. Като организираме и ние самите събития, и компании, в които се опитваме да, да събираме компании и стартапи от нашата екосистема, под някаква форма, под някакъв контекст и едновременно да им помогнем с нещо, да ги съберем с други стартапи, те да могат да обменят съвети, идеи, неща, с които се сблъсквали, да съберем други инвеститори, с които да ги запознаем. И често тези компании ще дойдат за първ път, ще са чули за нас през някого. И така ние ще успеем да, да поговорим с тях и да видим дали ние можем да им помогнем и да си партнираме. Така че това са основните начини. Inbound, т.е. силно съдържание онлайн, директно, директна видимост и, и търсене на, на, интересни компании през различните инициативи, в които участваме. Т.е. нашата мрежа, която ни препоръчва компании. И третият начин са събитията, които организираме и кои, които се опитваме да помагаме на, на, компаниите и на предприемачите в, в различни аспекти. А за това какво прави една компания интересна за, за един фонд или за един инвеститор, в контекста на инвеститорите като нас, т.е. фондове за рисков капитал, има едно много важно нещо, което трябва да се вземе предвид. И това е, че един фонд за рисков капитал съществува за 10 години. Да, ние чуваме за имена като Sequoia Capital, Axel Index, така нататък. И чуваме тези фондове, че са много стари. Че те съществуват от 20-30 години. Но всъщност това, което съществува от 20-30 години, е екипът, който управлява фондовете. Или така наречения фонд менеджер. Но фондовете живеят за 10 години като, като тяло, като нещо, което има дейност. И да, има Sequoia Capital, примерно, които са се наричат секвоя, но под секвоя има 30 фонда, които вече са се случили. Или 40 или 50. Не съм сигурен колко са. И идеята е, че за тези 10 години един фонд се основава в началото. Има инвеститори, които подкрепят фонда в началото. И фондът се затваря след 10 години. Каквото и да става, тези 10 години са времето, в което този фонд съществува. И обикновено разделен на две. Инвестиционен период, да кажем, 4 или 5 години, в които фондът разпределя този, тези пари, които инвеститорите са дали в началото и финансира стартъпи. И в следващите 5 години или 6 години фондът се занимава основно с това да подкрепя компаниите, да им предоставя някаква стоеност и тези компании да реализират изходи. Тоест .е. да дават възвръщаемост за инвеститори, за, за този фонд. Като това е доста различно по начина, от начина по който се случват, да кажем, публичните инвестиции, защото ако аз си купя една акция на Apple, аз мога да я продам след 7 минути или след 30 секунди и ще има кой да я купи, защото има ликвидни пазари. Обаче един стартъп, аз не мога да взема един дял на стартъпа и да го продам на пазара, защото няма тази ликвидност. Така че транзакциите в контекста на един стартъп се случват когато стартъпа се продаде, т.е. някоя компания купи стартапа, защото харесва продукта. Иска да вкара продукта в по-големия си портфейл от продукти. Примерно, ако IBM предоставя услуги за бизнеси и има стартап, който развива някаква конкретна, много готина услуга, примерно Slack, и IBM или Salesforce, както се случи, ще има интерес да купи Slack, защото Salesforce има налични продукти, които много добре вървят с Slack и могат да предоставят слак на своите клиенти и така Salesforce да предоставя по-пълен пакет от продукти на своите клиенти, съответно да има по-голям приход и да успява да генерира повече дейност. Друг вариант е, ако искат да влязат в някакъв пазар, в който компанията не е съществува преди това, а стартъпа има вече наличен пазар там. За пример са компаниите, които се занимават с доставки на храни. Вместо Деливеро, да кажем, да дойде в България, да организира екип, да наеме хора, да даде пари на тези хора, да ги обучи 6 месеца, да започнат активни маркетинг кампании, да учат спецификата на конкретните потребители в България и на какво реагират, да срещат затруднения с конкуренцията, да влязат в тази много местна и локална битка, може да е много по-лесно. Влизаш, купуваш местния конкурент, който е оперираш в България, директно влизаш в този пазар. И ти вече му вкарваш процеси, вкарваш му цялата твоя организация, структура, опит, която си е разработил и успяваш да достигнеш синергии по този начин и да си увеличиш прихода. Тоест, може да е технология, може да е влизане в нов пазар, а често се случва и екипът зад компанията, за стартапа са невероятни. Супер големи гении, които могат да правят магически неща, обаче работят с някакъв стартап, който може би не му върви, толкова може и да му върви, но една по-голяма компания има интерес да вземе този екип и да си го вкара в организацията. И това също се случва. Така се, това е така наречения acquihire. Тоест купуваш компанията и си вкарваш хората в екипа, защото искаш тези хора. И много често това се случва с аутсорсинг компаниите. Голяма аутсорсинг компания от региона идва и да купува местна българска аутсорсинг компания, защото отново влизаме в този казус аз да не имам девелопери, да водя процеси за тези девелопери, да имам активна HR функция, която да трябва да прави тежък рекрутинг. И така не имам един по един или 5 по 5 или 10 по 10 човека в активна кампания за намиране на хора. Или отивам и си купувам една компания с 50 човека или 100 човека и аз пораствам много значително. Защото тези хора си идват и с конкретни бизнеси много често. Често пък компаниите просто скрапват всякакъв бизнес, който придобитата компания има и ги вкарват по техните проекти, по които те си имат нужда. Просто защото има нужда от екипа от хората. Като това са стандартните начини и причини, поради които компании се придобиват в контекста на това една компания да купи един стартъп. Но в много от случаите стартъпите порасват толкова много, че вече са малко по-голям залък за придобиване. И тогава, и когато тези компании растат толкова много и се развиват толкова добре, всъщност светият грал, на един изход, на един стартап е това тази компания да направи публично предлагане. И да, да започне да се търгува на някоя борса. Това е вторият начин да се направи ликвидност и да се излезе от една компания. И има, разбира се, альтернативи, като фаундърите да откупят инвеститорите си, или менеджмента да откупи всички. Има такива варианти, но обикновено те не са най-търсените варианти за инвеститорите, защото означава по-малко възвръщаемост. И връщайки се на основната тема, всъщност цялото това нещо, което сега описахме, трябва да някак си да се вмъкне в тези 10 години, за които споменах. Тоест, един фонд трябва да инвестира в една компания, тази компания да порасне достатъчно, да развие супер як продукт, да успее да намери пазара си, да успее да намери готини хора, които да развиват пазарната стратегия, да навлизат в много пазари, да скалира достатъчно и да се развие достатъчно, така че да стане примамлива и интересна или за придобиване, или достатъчно голяма, че да направи публично предлагане и самата тя да се листна на борсата, като следващ liquidity event или следващо събитие на ликвидност. И поради факта, че това трябва да влезе в 10 години, това означава, че инвеститорите харесват супер бързо растящи стартъпи. и компании, които показват огромен потенциал за скалиране. Тази компания трябва да расте с стотици проценти на година, за да може да реализира изход в рамките на тези 10 години. И тук влиза и още един фактор, че когато инвестираме в компании, които са толкова рано, дори да са с най-яката визия за продукт, да са с най-готиния екип, да са в най-готиния пазар, това не означава успех. И статистиката в нашия свят е, че дори най-добрите фондове, ако им хванем целият портфел, примерно казвам 10 компании, от тях 5 ще изчезнат. Напълно. Ще да реализират нула приход за фонда. Две, ще си върнат парите. Примерно, инвестират си 200 хиляди, връща си 200 хиляди от компанията. Две, ще направят два пъти или три пъти възвръщаемостта си. И една, ще експлодира и ще пръсне пазара. И ще направи 10, 100, 1000 пъти възвръщаемост. И това е стандартната логика на тези инвестиции, че 20% от инвестициите ти ще направят 80% от възвръщаемостта ти. Тоест, парето принципа отново. Това обаче означава, че огромна част от компаниите ти знаеш, влизайки, че няма да успеят и няма да ти върнат нищо. Но затова тези, които ще успеят, трябва да върнат супер много. И са така наречените fund makers. Тоест, един изход, една компания може да ти върне фонда десетократно. И всъщност това, е, това е грубата реалност, че ние трябва, когато избираме тези компании, да видим този потенциал. Тя ще порасне хиляда пъти. И ние ще можем да направим хиляда пъти възвръщаемост. Тоест тази компания е с потенциал да стане глобална, огромна компания, за да може, ако всички останали компании не сработят, тази компания да изнесе фонда. И в същото време трябва да го направи 10 години. Така че това означава огромен растеж. Огромен растеж, което означава огромни пазари, голям проблем, бързо развитие. Това наистина звучи доста трудно и а, тук ще е също така важно да се спомене как изобщо а, вие, примерно, а, анализирате възможностите, които ви се предоставят, а, как предценявате, окей, тук си заслужава да бъде алокиран капитал, а там по-добре да не алокираме, кои са, примерно, да кажем, да започнем с ключови индикатори, които ви подсказват, че тук може би е добре и след това да отидем на ключови индикатори, които директно ви казват, може би тук не е много добре. Много интересното тук е, че говорим за ключови индикатори. Ако инвестираме в компании, които са по-късно, които са на публичните пазари или може би вече по-зрели компании, които растат с 10-20-30% на година и съществуват от 20 години, ние много лесно можем да върнем един DCF или един прогнозен модел за хората, които не знаят какво е. И да заложим и компанията е растяла с 5% на година последните 10 години. Можем да заложим със сигурност или вероятност, че компанията ще продължи да расте с 5% на година. И ние така правим оценката на компанията и виждаме дали инвестиционната възможност е интересна за нас или не, дали можем да реализираме някакъв приход спрямо оценката, на която можем да влезем. При нас изобщо не е така. При нас DCF е инструмент на хвърляне на кокали. Защото стартъпа не съществува. Стартапа много често са двама пича в гараж, хипотетично, които разработват някакъв софтуерен продукт. И тези хора нямат, нямат PNL. Те нямат 10 годишна история, те съществуват сега и двамата, колкото финансово познание имат, са нахвърлили някакви прогнози за това как ще им изглежда компанията за напред. И ние не можем да стъпим на това, за да кажем, това е оценката и смятайки бъдещите приходи на тази компания с процент сигурност. Е перфектна инвестиционна възможност. Съответно, ние трябва да залагаме на други индикатори. На по не толкова, индикатори. Да, не толкова качествения, повече количествени, ако така може, нали, не, quantitative, а qualitative. от гледна да. точка да пробвате с анализ на темперамента на човека, на това дали е направил нещо преди в историята си, предполагам това, което споменах в началото на разговора. Такъв тип да. нещо. Да, това е един много хубав индикатор. Ако един предприемач е успял да реализира една такава компания, т.е. създава я, продава я и прави хубава възвръщаемост от това, това е добър индикатор. Но много често и предприемачите, с които говорим, са предприемачи за първ път. И най-важното нещо, което ние гледаме, е една цялостна история. И тази история трябва да има последователност. Първо, една компания какъв проблем решава. И трябва много добре да е ясно и дефинирано какъв проблем решава. И оттам, на базата на този проблем, как това решение се справя с този проблем, анализирайки целият бизнес на една такава компания. И когато видим решението на този проблем, как се продуктизира, ние трябва да помислим за това, кой има най-голяма нужда този проблем да се реши. Кой изпитва този проблем? Това крайни потребители ли са, бизнеси ли са, и колко са тези крайни потребители или колко са тези големи бизнеси и колко са готови да платят за да си решат този проблем. Тоест, ние трябва да преценим пазара колко е голям. А, речения там, uh, Total Addressable Market uh, трябва да видите, тоталният да. пазар, който е възможно от uh, данната компания да бъде достигнат. Uh, тук е много интересно също да питам, примерно в Shark Tank, шоу, което съм сигурен, че ти доста а, си гледал, предполагам, а, за хората, които не знаят. Това е такъв панел от инвеститори в Америка, а, инвестират в а, подобни компании, като телевизионно предаване, може да го разгледате доста интересно. А, от тази гледна точка, примерно, а, те а, гледат така да инвестират се в някакви компании, които имат някакви приходи, примерно, или се някаква история... Така рече, доказани са по някакъв начин от пазара, нали? Тоест, продажбите са да. доказателството. А, това нещо, което е задължително за теб или не е задължително примерно в твоя случай mm -hmm. на дадена инвестиция? Това отново влиза в, в целия контекст на историята. И когато говорим за тракшн или за това дали имат някакви пазарни показатели, приходи или продажби, това говори за валидация за това, че има пазар, който харесва това, което ние правим и е готов да плаща за това. И това пак пасва към историята. И освен пазара, който сме поставили и сме дефинирали, че има нужда от тези решения, които ние имаме, оттам ние естествено ще разгледаме дали има някаква валидация за този пазар. Ще разгледаме дали компанията избрава правилния начин за монетизация на този пазар. Тоест дали хубаво имаме проблем, който се решава, имаме решение, което е адекватно, хората го харесват, но кой плаща? Примерно, OpenAI и ChatGPT. Кой плаща? В началото не беше съвсем ясно. Супер готино нещо, интересно, супер стоеност, обаче не беше измислено точно как ще, ще прави пари в началото. И в такива случаи с такъв гигантски проблем и такова гигантско решение не е задължително да го имаш това нещо. Тоест да си дефинирал от началото, ето тук ще изкарвам пари. Защото множество бизнес модели съществуват. Дали ще абонамент, който те пуснаха, дали ще API, т.е. други компании да могат да се интегрират с този сервис и да плащат на заявка, защото други бизнеси също ползват OpenAI и могат да плащат за това да ползват и да се интегрират с това решение. Не е задължително винаги да се знае как ще се монетизира, но отново зависи от историята. Всички тези компоненти върват заедно. От проблем, решение, пазар, бизнес модел, т.е. как се монетизира, конкуренцията какво прави каква е налична ли е какво е уникалното за тази компания спрямо конкуренцията, така че да сме сигурни, че тя ще достигне на този пазар, какъв тракшен има, т.е. каква е валидацията, че наистина този пазар е там, че каналите за придобиване са там и че продуктът е релевантен, каква е стратегията за достигане на пазарите, т.е. go-to-market стратегията, кой е екипът, който стои за това нещо и защо този екип ще е екипът, който ще успее и разбира се, когато ние гледаме компанията, ние гледаме и в контекста на инвестиции. И това е дали инвестиционният рунт има смисъл. Дали компанията правилно е преценила от какво има нужда, като средства, дали е направената оценка и какво ще постигне с този инвестиционен рунт. Често сме срещали много интересни компании, които обаче от своя страна са сложили оценка, на която ние не можем да влезем. Ако една компания преди да има продукти сложи оценка от примерно 100 милиона, а ние оценяваме, че тя ще може да се продаде спрямо стандартните показатели след 10 години за 50 милиона, ще бъде малко сложно ние да, да можем да реализираме инвестиция. Така че всички тези параметри вървят в една консистентна история. И е много важно всички тези параметри да върват заедно. Продуктът да е свързан с проблема, с решението, пазарът да адресира директно целевите потребители или хората, които най-много ще страдат от този проблем и за които решението ще бъде най-подходящо. Бизнес моделът да е релевантен и да има смисъл да виждаме, че това ще е нещо, за което хората ще са готови да плащат или бизнесите ще са готови да плащат. Дали конкуренцията е замерена правилно, дали тази компания е конкурентна спрямо тях, дали екипът е там, дали пазарът и подхода към пазара е там. Всички тези неща вървят в една история, в която ние трябва да повярваме, че тази история е една възможност с голяма възможност за скалиране, с голям пазар и с екип, който ври екипи в тази идея, готов да зареже всичко, да гони компанията, да си гони мечтата и, и ще постигне успех. И нещо много важно, което често липсва и често се среща, когато говорим с компании, особено с млади предприемачи, и това е, че един предприемач, когато за първ път мисли за идеята си, и това е неговото бебче. Той си обожава идеята. Това е толкова яка идея. Сам съм се не мога да повярвам. Вижда, че има някакъв пазар. Мисли, че има готин, че има хубава възможност за монетизация. Вижда, че няма много компании, които го правят това нещо. И се вглобява супер в тази идея. И, когато говори с нас, говори само за идеята, само за продукта. Изпуска всички други компоненти, които са също изключително важни. Говори само за продукта. И, когато имаме това ниво на, на вманячаване около самата бизнес идея, и идеята за продукт, често предприемачите не слушат това, което пазарът им казва. Като пример, ще пуснат своя продукт, първо ще го изпипа до съвършенство, примерно. И година и половина няма да пуснат продукта, защото искат да е абсолютно съвършен, да го изпипа до максимум, защото това е тяхното бепче. И когато тяхното бепче излезе на публичен свят, то трябва да е супер красиво, изрисувано като картинка и всички да го обожават. И. Това води и до една липса на, на възможност за слушване в пазара. А често, това, което ние си мислим, че пазарът иска, е много различно от това, което пазарът иска. И ние няма как да го разберем това, преди ние да тестваме. И затова, когато говорим за стартапи, когато говорим за предприемачество, едно от основните качества е използването на така нареченият научен подход. Или аз ако си мисля, че пазарът иска нещо, аз трябва да го тествам и да го валидирам преди да мога да кажа, че е така. И това води до една итеративност. Колкото по-бързо ние научаваме информация от пазара и колкото по-бързо получаваме обратна връзка от пазара, толкова по-бързо ще научим нещо. И когато тестваме, ние няма си кажем, а те клиенти са супер задръстени, ще си намерим други клиенти. Еми, ние ще се слушаме и ще си кажем, добре, тези хора, с които сме говорили, защо не го харесах? И да задълбаем допълнително, да тестваме, да ги разпитаме да тестваме с нещо друго, малко по-различна версия на продукта, може би. Но ние да сме готови да слушаме това, което пазарат и хората ни казват и да се променяме, а не да си седим и да си държим сляпо на първоначалната визия и първоначалната идея, защото идеите не означават нищо. Без изпълнението на тези идеи и без пазара да е там. Най-якият технологичен продукт, някога правен, някакъв невероятен AI модел, който може едновременно да пуска прахосмокачка и да прави най-якия омлет някога правен. Ако няма кой да го купи този модел и никой не знае за него и, и няма екип кой да го сложи в ръцете на потребителите, той ще си остане някъде в килера без никой да го ползва. Метафората излезе извън контрол. <laughs> Но ако един предприемач не е готов да слуша пазара и не е готов да екзекютва добре, идеята няма значение. Защото за всяка една идея, и това е много често срещано, в радиус от 100 км сигурно има 100 човека, които мислят подобна идея, подобна визия за продукт и подобна концепция. Дори сега с AI. Всяка компания вече е AI. Има нещо обвързано с GPT или с чатбот или нещо обвързано с изкуствен интелект. И това, което разграничава една такава компания от една успешна компания, е умението за execution. Тоест този предприемач и този екип да могат да хванат тази идея и да я пръснат и да да хъсват здраво, да успяват да си достигат до пазарите, да тестват, да експериментират и да са готови да слушат и да научават уроците от тези експерименти и да си нагаждат подхода, продукта, всичко за целите на това тази компания да е успешна. И от най-успешните компании са пивотирали множество пъти преди да достигнат до успеха, който са достигнали. Говорихме за Slack. Slack започва като игра. Игра, разработват супер дълго време, играта се проваля и Slack е комуникационният инструмент, който компанията си е разработила, за да си говорят и да си комуникират вътрешно. Така че от една игра те използват комуникационния си тул, за да създадат този юникорн, който в последствие се продаде за 30 милиарда. YouTube е дейтинг сайт. Instagram приложение за снимки на бърбани пури, ако си спомням правилно. И ако тези хора, Примерно, ако Слак си бяха казвали не ни интересува, да е най-яката игра някога правена, това е моето бебче, аз си продължа да си го правя и да го навирам в гърлата на потребителите и пак никой не го иска. Слак нямаше да съществува. Но те си оставят идеята, виждат какво работи, виждат потенциала, тестват, пивотират и намират пазара. Което е качеството, което търсим. Да. А, вече тук а, да те питам, а, сега живеем в а, вече, сега ще ви дали ще е колко продължително, но вече в времена на покачващи се лихвени проценти, което а, е за първи път от последните 50 години. А фактически, както казва Хауърд Маркс, е един от така по- Великите инвеститори управлява около 200 милиарда в фонда му ОК-3. И той казва, че сега ще е много интересно да наблюдаваме private equity и venture capital индустриите, защото сега за първи път ще наблюдаваме период, в който те съществуват, когато фактически лихвените проценти не са в постоянен спад, а в покачване, което от своя страна ускъпява капитала, а, прави го така, че самите рискови активи да хората и капиталите да бъдат по-предпазливи и да не искат толкова да инвестират. А, как намираш ти тази среда и намираш ли да има сега за първи път някаква разлика и динамика, ако продължим с така по-високи лихвени проценти от 4-5, които по принцип са високи за последните 12 години, но исторически не са чак толкова високи? Много интересен въпрос е това, който много директно ни засяга нас като инвеститори. И ние сме доста наясно, че купонът от 2021, така да го наречем, започва малко да си отива. И то си отива от известно време. Естествено, ние наблюдаваме този процес с повече от интерес. Защото е среда, в която ние, дори ние като фонд менеджер, не сме се намирали. И този елемент на на 10 годишно, за който говорихме, е елементът, който и нас ни удара най-много, е защото ако един стартъп предприемач трябва да фъндрейзва през година-две, да кажем, ние рейзваме нашите фондове през 4-5. И когато един фонд започва да приключва инвестиционния си период, трябва да се набира следващия фонд. И това, че лихвените нива започват да се покачват, това, че имаме рецесия, капиталът става по-скъп, економиката започва да се посвива и да, да, не показва същите сигнали на растешина и на, вибрантност, ако мога така да се изразя. Нормално да води до малко по-негативен сантимент и то негативен, отдръпване от по-рисковите активи и отиване към малко по-сигурните. Особено пък когато те започват да имат доста по-голямо ниво на възвръщаемост от нивата, които бяхме виждали. И ние наистина видяхме едно доста голямо ниво на наливане на капитал в, в Venture Capital фондове, в Private Equity, може би малко по-малко от Venture Capital. Защото Private Equity е с по-нисък рисков профил. Ние сме, риският в да риски. Да риски. <laughs> това, което ние правим, може би се бие единствено от блокчейн от технологии и от, от криптовалути. Така че ние сме в този рисков профил и няма как да не бъдем ударени. И това включва и рационализация на институционални инвеститори, като пенсионни фондове, като фондове, управлявани от университети и от по-големите частни играчи, да кажем. Но това, за което ние сме много щастливи и сме късметливи в нашата част на света и в Централна и Източна Европа, е, че над 60% от капитала в фондове като нашия и в фондове като подкрепещи предприемачи идват от публичния сектор. Тоест това са национални програми, европейски програми, които целят да стимулират предприемачската екосистема, защото това е една от най- износните индустрии, които една страна може да има с най-голяма добавена стоеност. Особено страна като България. И за това публичният сектор се включва. Много повече, отколкото в Штатите. И това, разбира се, има плюсове и минуси, но в момента ние сме в период, в който това е един огромен плюс, защото означава, че фондове ще имат наличен ресурс, да, подкрепен от държавата и от публични ресурси, да подкрепят предприемачите и да подкрепят тази екосистема, в момент в който много голяма част от, да кажем, географски региони, в които няма тази подкрепа, ще има много фондове, които няма да успеят да съберат капитал и няма да успеят да убедят инвеститори да инвестират в тях. И това е хубавото на, на, на нашия район в Централна Европа. И в България конкретно ние сме щастливи да имаме организации като фонд на фондовете и като Европейския инвестиционен фонд, които имат някаква мандатност в контекста на програми периоди в Европа и в контекста на институционалните им програми, за това да подкрепят такива фонд менеджери и такива фондове, за да продължат тази дейност. Световно, да, известно време ще имаме този проблем, но хубавото е, че поне за следващия програмен период, за следващите 6-7-10 години, в България, Централна Источна Европа, ще има капитал за стартапи и надяваме се, че до тогава и економическото течение ще е стигнало до следващата си вълна, ще сме тръгнали отново нагоре и успеха на тези фондове ще успее да стимулира и частния интерес в тях допълнително. Защото целта на това ще бъде по-голям и по-голям процент от наличния капитал в такива фондове да бъде частен, за да може частния сектор повече и повече да поема. И публичният сектор ще изнесе това за един определен период от време, но сме много щастливи да го имаме. <сът> а, защото засегна и пак не исках да те прекъсвам. Uh, Промен хората, защото те за първи път по спомен чуват uh, термина private equity и venture capital. Uh, да направим. Uh, Случа. Uh, ти да направиш едно разграничение между двете и какво mm -hmm. реално представлява private equity и как се разграничава от venture capital. Mm -hmm. Mm -hmm. Разбира се. Те са много близки, братовчеди, mm -hmm. Така да ги наречем. Yeah. Много са близки като структура, като. Отново става въпрос за 10-годишни фондове в повечето случаи, които взимат някакъв капитал в началото, връщат го в края, така наречените close-end фондове, То може да се махне после, <съкълзвър> малко техническо. No. Но. Разликата е компаниите, в които се инвестира, което води до всякакви други разлики в структурата им. Понеже Venture Capital фондове са структурирани, това да инвестират в, ранни, в компании в ранен етап, това значи, че екипите им трябва да бъдат хипстър пичове, които разбират технологии, които разбират от бизнес в този му елемент, в ранния етап и знаят как този бизнес да се развива и могат да го подпомагат. И анализът е фокусиран върху това и способите за помощ. И нетворка, с който разполагам. Аз ако цял живот съм бил в предприемаческите среди, ще имам достъп до предприемачи, които търсят финансиране. Прави теквити, въпреки че е много близко като структура, е фокусирано върху компании, които са по-зрели. Компании, които вече имат история. Компании, които са развити, имат установени продукти, имат приходи, имат история. И там начинът за възвръщаемост е друг. И размера на възвръщаемост е друг. В Venture Capital, както казахме, инвестираме в компанията, която са двама пича с презентация. И след 7 години те са придобити за 20 милиарда, да надяваме се. <laughs> в Private Equity. Говорим за инвестиции, които тези... Фашат тези по-зрели компании и могат да ги реструктурират, могат да мислят, че тази компания има повече потенциал, отколкото настоящата и собственост успява да реализира, или мислят, че могат да комбинират няколко такива компании и така да, да успеят да направят нещо повече, да добавят стоеност към тези компании и да ги продадат после за печалба. Но... Там работата е с по-зрели компании и работата вече е доста по-засилена от към анализ на дълбоко ниво на тази компания, къде тази компания може да бъде по-ефективна. Къде тази компания може да справя по-добре, дали ако я комбинираме с друга взрява компания в нашия портфел и ги слеем, можем да спестим 40% от разходите, но да запазим приходите или пък да ги обединим и да повишим приходите с 30% заради обединението, заради някакви синергии в продуктите. Та там играта е с по-зрели компании и съответно анализът и нетурка трябва да е друг. Анализът на много по-дълбоко финансово ниво, на по-дълбоко бизнес ниво, на зрели бизнеси. И ти е от други хора, които занимават с това, които управляват такива компании. И ти трябва да имаш доста примерно, до много силни менеджери, които да слагаш в такива компании. До, Достъпа до ментори, с които ние работим, са предприемачи, които знаят как да развиват такива компании, които са малки. Хора, които работят с зрели компании, с по-корпоративен опит, по-системен процесуален опит. Така че много близки, подобен инструмент, купуваме нещо, което не е на публичен пазар. И го продаваме след известно време за печалба. Обаче типа компании корено коренно различен, уменията, които са нужни, коренно различни и типа възвръщаемост коренно различен. Рядко една прави equity портфолио компания ще умре напълно. А може да реализираме загуба, обаче компанията може по-вероятно да съществува. При нас 50%, вероятно, се се надяваме, че при нас няма да е така, но вероятно ще имаме голяма загуба в... в... Това компании да спра да съществуват след 2-3 години. Да, което е част от статистиката и самия бизнес в крайна деня. Да. А, добре, а тук от предприемателска гледна точка, а, на мен лично така, а, ми е интересно да те питам. А, най-важните неща за един стартъп били ги окачествил, като примерно как аз би ги окачествил, product development, маркетинг и sales и ако да, супер, ако не, разбира се да добавиш нещо допълнително, което е много важно, тъй като в моята глава нали, най ще е по, по така, самия продукт, нали, идея, след това обаче ние все пак трябва да знаем как а, ще достигнем до хората, до нашия лита, както така в бизнес-рит се Нали си е термина и след това вече sales е хората, хората, които не сме могли да, да достигнем чрез директ, маркетинг, реклама, да може да ги вкараме най много по фунията, чрез някаква sales структура. <плеси> от Нейности относно това и ако имаш нещо да добавиш, разбира се. М -м -м. Абсолютно е така. Каза го съвсем правилно, като аз бих добавил малко повече контекст единствено, като формулата на какво е правилно за една компания, какво ще направи успешно, много варира от самата компания. Защото някои компании ще имат нужда от един тип умения, от един тип знания, спрямо от други компании. Ако продаваме торти, най-важното нещо ще имаме супер добър сладкар, който да прави много готини торти, човек, който да управлява операциите на тази сладкарница, примерно, и човек, който знае как да намира клиенти и да ги вкара в нашата сладкарница, за да им продаваме торти. И няма как без нито едно от тези неща. И в, в контекста на старата пита е същото. Ние трябва да знаем, ако говорим за екипа, трябва да знаем, че екипа има възможността да обезпечи основните дейности на този стартъп. Ако е технологична компания с софтуер, то този човек трябва да, или, трябва да има ролята на човек, който знае как се развива такъв софтуер. Има технологичния талант и може да го направи. Ако ще продава през социални мрежи. Трябва да има човек, който е продавал в социални мрежи, има опит с inbound, има опит с управление на pay per клик кампании и знае как да работи с този инструментариум. И естествено, визионера, който да трябва да, да дава посоката, да знае, да организира, да оперира и да координира цялото нещо. Но в контекста на venture capital и на рисков капитал, какво търси, всичко, което води до тази скала, до, до възможността за скалируемост, което означава... Голям пазар, голям пазар, защото ние трябва да растем, за да растем трябва да има наличен пазар пред нас. Възможност за екзекуция, т.е. за това да достигнем до този пазар. Отдаденост и уменията в екипа да бъдат там. И какво е уникално за този продукт? Има ли защита? Ако всички други могат да създадат същия продукт за една седмица, тогава каква е защитата? Трябва да видим кое е специалното за тях, кое е нечестното им предимство. Че ще успеят да достигнат и да скалират. И това отново го вързвам с цялата история че всички компоненти трябва да бъдат там и трябва да има. Тази история трябва да ни посочва към тази скала, към този растеж и към възможността тази компания да бъде успешна. Но всеки компонент е важен. Да, супер. А, добре, а, като. Цяло ще е много хубаво да те питам някой въпрос за традиционните финанси, като ти спомена, че си фен на ETF-индустрията и на имотите. Като цяло, под имоти ти визираш в физически имоти или пак под формата на някакъв фонд ги купуваш? И като кажем ETF-и, кои ETF-и така намираш за интересни? От гледна точка, примерно, генерал, просто SP 500 или по-нишови, имаш определени нишови ETF-и, които харесваш? С ETF-ите, аз съм фен на ETF-ите по обстоятелство, по-скоро, отколкото да съм си казал, и тие са най-якото нещо е да. Но за мен, когато съм започвал да инвестирам и когато съм се интересувал и съм пораждал интереси към финанси, се водеше един конфликт на активно спрямо пасивно инвестиране. И помня за първ път, когато чух на много стряскащо разграничение, беше в една книга на Даниел Канеман, наречено мисленето на български или Thinking Fast and Slow. И там един от експериментите, който бяха правили през, може би, 90-те години или ранните 2000 години, беше да сравняват перформанса или как са се справили различни трейдери и различни фирми. И когато погледнеш перформанса им за 10 години, виждаш, че те всички отиват към средните стоености. Ако ги усредниш. един човек, който е правил много добра възвръщаемост в една година, може да отиде много надолу в следващата година. И ако го осредниш за някакъв период, той ще е в средните нива на пазара или надолу. И когато вземеш предвид фитата и това, че имаш такса управление в повечето случаи, и вземеш предвид, че вероятно едно такова по-активно управление няма да бие пазара, и ти всъщност отиваш надолу от пазара заради структурата на, на такси, които имаш с такива фондове. И това ме ме доведе до мисълта, че по-скоро ако ще инвестирам, още тогава, ще бъде в нещо пасивно. След като изследвах и пазарите и виждах всъщност, че средните пазарни нива на година, да кажем, последните 150 години са били 6,8% възвръщаемост на година. Ако си достатъчно дълго в пазара, естествено, че има сътресения, но ние сме с инвестиционен хоризонт от по 30 години, 40 понякога, зависи кога си почнал. Това означава, че ти можеш да издържиш на сътресенията и на трусовете, и винаги е някакъв баланс. За мен баланса беше, аз самият, въпреки че имам интерес, не разбирам достатъчно, че да мисля, че мога да бия по-професионални инвеститори от мен, които прекарват повече време от мен, в това да обследват пазарите, да обследват различните компании, да, да имат много детайлен поглед върху това. Да не говорим изобщо за алгоритмично търгуване и за, за day trading, което не е нещо, което на мен ми е толкова интересно. Но за дългосрочните ми инвестиции, моят подход беше това, че ако аз не вярвам, че мога сам да бия пазара и ако не вярвам, че ще успея да избера фонд, който да бие пазара, а до тези, които систематично бият пазара, аз нямам достъп, моят вариант е ETF. Защото ETF-а таксува малко, индексира някакъв пазар, който човек си харесва и му дава възвръщаемост, поне за мен, фиксирана, ако тегаш достатъчно висок хоризонт, който ще бъде примерно 7% за следващите 20 години. И ако стратегията ти е такава, че акумулираш капитал системно, имаш достатъчно предвидима възвръщаемост от тези си инвестиции, което е сравнително риск-фри за мен. Сега, когато времето прогресира, със сигурност ще преалокирам към по-сигурни инвестиции, към облигации и нещо, което е малко по-безрисково. Но. Това беше моят избор за ETF, и защото за прямо моето време, което мога да влагам в това, и спрямо това, което аз имам като разбиране за света на финансите, ми, ми допадна като, и като рисков профил, и като време, което съм готов да влагам. Ако в някакъв момент имам повече време да разглеждам, бих се фокусирал върху конкретни сектори, в които разбирам, в които мога вече да виждам малко повече и в които да имам повече поглед и да, да си играя с това, защото ми е интересно. Естествено, че като инвеститор ми е интересно да разглеждам, да анализирам, да виждам къде според мен има стоеност и да мога да реализирам тази стоеност чрез инвестициите си. Но всичко е функция на времето, с което човек разполага. Това е много готино, че така го спомена, защото реално пак тук ще вметна едно изказване на Хауърд Маркс, което така по доста интересен начин го споменава. Реално то е асиметрично, а, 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 асиметрично е трудността между това просто да сме наравно с пазара и да го победим, защото ако искаме да победим пазара, то е това известно изказване, че 95% от хората в дългоср... и фондове в това число в дългосрочен план те не успяват да победат възвръщаемостта на S&P 500, която без инфлацията ти спомена 7-8% приблизително. Обаче пък, за да имаме тази възвръщаемост, ние просто трябва да закупим SMP 500. Тоест, да имаме тази възвръщаемост е доста лесно, а да я победим е адски трудно. Така че трудността е така асиметрична, както те обясня. Така че това е много готино. И така както за финал на темата, а, така ще е интересно да кажеш също а, твоите виждания относно. А, най-важните стъпки, един млад предприемач, който трябва да а, поеме или, може би, а, хората, които сега се чудат, са предполагам, че кажеш да не се чува директно да започват, но все пак да не да попитам така малко мотивация и за по-младата ни аудитория в момента. За мен не е задължително, ако някой се чуди да го направи, защото не е за всеки го. Пътят е супер интересен, учиш 10 години за 6 месеца, сбиваш страшно информация за малко време, трябва в началото да можеш да правиш всичко и да изпълняваш всички роли, т.е. да разбираш много и за основа един бизнес, но и много трудно. И е предизвикателно. Често не се... Аз в началото че съм се чувствал некомпетентен. Ти естествено гледаш с увереност, напъчен, но знаеш, че отзад. <сълът> много от нещата, които казваш, не ги разбираш, не ги знаеш, но просто трябва да, трябва да предвидиш напред, трябва да излъчваш някаква увереност и трябва с лимитирано време да се справиш с някакъв проблем и да вземеш решение, което е сравнително адекватно. И нивото на несигурност, което има в този свят, не е за всеки го. И както и нивото на търсене на съвършенство, пак не е за всеки го. Аз в началото на, на своя път, аз трябваше всичко да изпипам на 100%, иначе не мога да го покажа на никого и съм изпускал срокове и, съм, и не съм спазвал оговорки, защото трябва да е перфектно. Аз ще, казвам, че го дам днес, но ще го дам след два дена, защото искам да е перфектно. Това не работи така. И в повечето случаи тази експериментация, тази нужда да сме бързи и да адаптираме към пазара, означава, че 80% е окей, okay, годинав. Тоест, правиш нещо на 80%, да пускаш. Че и е по-низко понякога. И ти трябва да си окей okay с това. И трябва да си окей, okay, че ще трябва да правиш много неща, които може би не са ти в перфектната зона на комфорт. И че живееш в много по-високо ниво на риск, отколкото да отидеш и да си намериш работа като... И да имаш една хубава надница и да, да имаш по спокоен живот с лимитирано работно време от 9 до 5. И това е супер. Това за много хора е прекрасно. И дава сигурност, дава свободно време, дава добър баланс и един живот може да е прекрасен по този начин. Но ако някой има хъса, желанието и е нетърпелив да прави неща, да създава, да решава проблеми и да, да има някаква визия и да е гони и да е готов да го направи, Хвърлите се с главите напред, решавайте проблеми, правете някакви супер яки неща, защото това да създаваш такава стойност за хора като нас е неизмеримо. Просто няма нещо сравнимо като това да, да се занимаваш с това, да имаш достъп до невероятни хора, до невероятна динамика в ежедневието си, да дните ти да не са същите. Да, да има много разочарования, но има толкова много щастие, толкова толкова много хъс в това и толкова такъв живец, който трудно може да се срещне в, в корпоративния свят. Но са два типа хора. Или множество типове хора и не за всеки го е този път. Но който си го е избрал да се хвърля, да е готов да променя и да е адаптивен и да е пластичен и да знае, че 80% е файн. Тупа. Много ти благодаря за вариант. Сигурен съм и на аудиторията е харесало. А много ще е интересно да направим последващ такъв разговор, в който вече в по-конкретно да си поговорим за отделни компании, може да кажа, като кейс-стъдита, даже ще е интересно, може да кажа, са, са, сами хрума да направим. Ако разбира се и ти имаш време, и ти си доста заед за сигурност, и като цяло ти благодаря много за участие. За мен беше удоволствие. Много благодаря за поканата. Благодаря. Чао, чао на всички.